В листата на патриотичната ни коалиция имаме 10 икономисти, 2 лекари, 3 фармацевти и 2 медицински сестри, заяви водачът на листата от партия Воля Кръстина Таскова. Това е заради приоритетите за работа в страната и в региона, а именно икономика и здравеопазване, коментира госпожа Таскова. Както виждате, сме сериозен, професионален екип, сплутен, който си поставя естествено високи цели. Под високи цели разбирайте, че постоянната подкрепа, която получаваме, вече се стремим да бъдем трета политическа сила в България. На тези избори ще се явим като патриотична коалиция Воля и НФСБ. Листата на коалиция Воля на ФСБ подкрепят от Българската социал-демократическа партия, Християн демократическия съюз и БЗНС. От гражданската квота в листата намира място и спортистът на Стара Загора за 20 век Петър Жеков. На второ място в листата е Нетко Кузманов, третия представителят на НФСБ, енергийният експерт Петко Михайлов. Главното обещание на патриотичната коалиция е безплатни лекарства за деца до 18 години и за възрастни над 65 години, категорична бе Кръстина Таскова. Според нея тези пари трябва да осигури държавата от бюджета на здравната каса. По предварителни изчисления сумата ще е над 500 милиона лева.